Здравейте хора, аз съм Павел на 6 Дилай, вие гледате Gamer Zone България. Днес ще си говорим за 15-те най-използвани комбота в играта. Настанете се удобно, цъкнете лайк бутона, цъкнете subscribe и да, започваме. Така, на 15-та позиция сме сложили комбото Giant Sparky. Това комбо наистина бие много демидж и е много неприятно, когато някой ви го пусне, ако нямате зап, лайтинг или нещо, което може лесно да го спре. Така, преминаваме към позиция номер 14. На 14-то място сме сложили комбото Hawk Goblin Gang. Точно така, след излизането на Goblin Gang и качването му на левел, много хора започнаха да използват комбото Hawk Goblin Gang, защото наистина е доста добро. За 11-та арена обаче, на по-ниските арени, аз лично не ви съветвам да го използвате. Отиваме към позиция номер 13. На 13-та позиция сме сложили комбото Hawk Goblin Barrel. Пак е с Hawk, пак е с гоблини, няма оттърване. Комбото Hawk Goblin Barrel действа така. Пускате Hawk, тауъра почва да удря по него, пускате Goblin Barrel и сваляте здравето на тауъра много бързо. Отиваме към комбо номер 12. На 12-та позиция сме сложили комбото Валкарка Елит Барбериани. Точно така, пускате Валкарка да танки тауъра, т.е. тауъра да удря нея, а не елитите. Също така тя ви действа като защита срещу Гоблин Генг, скелетна армия и още такива неща, които могат лесно да прецакат елитите. Разбира се, срещу Миниан Хорд нямате защита, но това се решава вече допълнително. Да преминаваме към комбо номер 11. На 11-то място сме сложили комбото Hawk или Елити Далок. Това комбо става, ако имате Далок, пускате Hawk Rider или Елити и после пускате Далок и така, ако опонента ви пусне скелетна армия или например Гоблин Генг, вие много бързо можете да го убиете, защото дори няма да се види скелетната армия или Далок. На мен така много пъти ми се е случвало, скелетната армия или Гоблин Генга почти не се виждат. Така, да преминаваме към комбо номер 10. Виждате, навлязохме в топ 10 и на 10-та позиция е комбото Hawkeye с голем, разбира се. Това комбо е доста добро, включително и аз го ползвам. Пускате Айс Голем отпред, Хогът отзад и така, докато тауъра удря по Айс Голема, Хогът набива доста приличен хилт, мен ако питате. Така, да преминаваме към комбо номер 9, разбира се. Така, комбо номер 9 е комбото Goblin Barrel и Freeze. Точно така, пускате Goblin Barrel, замразявате тауъра, евентуално някоя единица, ако имате късмет. И с това много бързо ще свалите здравето, дори може да бутнете кулата на опонента ви. Да преминаваме към комбо номер 8. Това комбо наскоро ми го пуснаха, комбото Miner Poison. Ако имате Miner, пускате го, пускате и Poison и това е много полезно, особено на ниските арени, когато още се ползва скелетната армия и Миниан Хорда. Както виждате на клипа, нали, този ползва Миниан Хорд, няма нищо лошо, но на долните арени е много по-добро. Пускате Miner, пускате Poison и в случай, че опонента ви има, например, скелетна армия, той я пуска и Poison, пуска я за да убие майнера ви и Poison просто ги убива за секунди. Същото става и ако имат Миниан Хорд или Гоблин Генг, нещо от този род, което бързо му се сваля хилта. Разбира се, нали, срещу Wizard, трудно ще го спрете, но това пак не е проблем. Така, да отиваме към комбо номер 7. На 7-то място сме сложили комбото Hawk Freeze. Пускате Хок, замразявате тауъра, евентуално единица и Хогът пак много бързо ще свали здравето, може дори и да бутне, въпреки че се съмнявам, кулата стига на опонента ви да е на нисък левел. Да отиваме към комбо номер 6. На 6-та позиция сме сложили комбото Принц Миниан Хорд, точно така. Това комбо е доста старо, аз преди го ползвах,
Обаче много хора започнаха да го ползват и извратиха се и твърде много защити. И това комбо вече просто устаря. Тоест не става. Много лесно бива прецаквано. Да отидем към комбо номер 5. Тук е нашата любима легендарка Грейвярд, естествено. Така, нали, може и на вас да не ви е любима, но на мен лично ми е на втори. Даже имам и още една карта от нея, 3 общо Грейвярда са ми се падали и аз играя с него, няма как да го похабявам. Много е просто, пускате Грейвярд и разбира се комбото ни е с Фриз, Грейвярд, Фриз и точно така много често се взима кулата с Грейвярд, Фриз. Пускате Грейвярда, замразявате единицата както винаги и сте готови. Добре, да отидем към комбо номер 4. Тук е едно много старо комбо, което може да се прави още от излизането на играта. Комбото Пека Lizard. В стария ми дек аз го ползвах и наистина беше много добро. Наскоро след като излезе екзекутора, почна да се прави и Пека екзекутор. Веднъж аз се опитах това комбо Пека екзекутор. Пеката ми започна да стреля, да удря по тауъра, екзекутора също. Опонента ми направи грубата грешка да пусне в този случай Minion Horde точно пред екзекутора. В този момент той мяташе брадва и тя преди миньончетата да се спауннат ги удари и на връщане вече целият Minion Horde отиде и тауърът му беше свален. Да отиваме към комбо номер 3. Виждате, вече сме в топ 3. Комбото се използва предимно в голем декове, всъщност това си е направо голем дек. Комбото голем лайтинг, естествено, пускате голем, чакате, ако опонента ви има, например, Inferno Tower, всъщност това се ползва главно при Inferno Tower. Ако опонента ви има Inferno Tower, пускате лайтинга и така набивате почти цялото здраве на Inferno Tower и така голема ви остава жив, почти непокътнат. Така, да преминаваме към комбо номер 2. Виждате, на предпоследната позиция сме сложили комбото Giant Graveyard. Пускате Giant-а, всъщност не е точно Giant Graveyard, всъщност става с всеки танкер. Пускате нещо на много хилд, после и докато Тауъра удря по него, пускате, разбира се, Грейвярда и така той взима здравето на кулата. И най-накрая на комбо номер 1 в нашата класация е точно така, Лава Хаунд Балон. Всеки Лава Лун дек се нуждае от Лава Хаунд и Балон, иначе не е Лава Лун дек. Името му идва от тези две карти. Това комбо наистина е много добро. Аз на един по-слаб профил играя с Лава Лун дек. Бих ви препоръчал, ако ще играете, ползвайте зап, в случай, че опонента ви има Inferno Tower и стрели, в случай, че нямате елексир, т.е. имате 3 елексир, а опонента ви пусне Minion Horde. Тогава пускате стрелите и се защитавате комбото си много добре. И така, това беше днешната ни класация. Надявам се, че ви е харесала. Ако случайно имате оплакване от това, че може малко да съм зеквал и да не ми разбирате, съжалявам, не е по моя вина, просто съм малко нервен и наистина се извинявам. Дано да ви е харесала класацията, аз съм Пламен Ожизилай, гледахте Геймър Зон България, до следващия ни клип.